Здрасти, мамо. Аз съм. Знам, че си починала отдавна, но иска да ти кажа, че много ми липсваш. Яско! Ние с татко сме добре. Посрещнете царя на комедията! Боян Кърдарев! Успех. Мерси. Много вече, благодаря ви! Винаги и навсякъде сме заедно. И нищо не може да ни раздели. Най-големият талант на тата е да прави смешки. Голяма работа е този човек. Родна реч, майна сладка, що за отиш навред край мен? Нещастник, тъпанар! Ей сега аз на тебе! Аз и ти никога не се лъжим, нали? Вие? Писам вече да ме криеш. Искам да бъдем заедно. Знаеш, ситуацията е трудна. Не мога от днес да го заведа с нова майка. Или утре, или край. Добър вечер, добър вечер. Здравей, Бояне. Това е мама. Мама? На майка му урната. Сега се връщам, мама. Разкажи ми за мама. Майка ти беше ангел. Много красива, много тиха. А прегръдките й бяха като мека трева. Здрасти, Бобка. Събирай си прата кешите и с първия полет обратно за Италия. Няма да ти позволя да объркаш живота на аз, ясно ли? Заседнал си там, където приключихме преди 11 години. Защо си му казал, че съм умряла? И аз не изгражда представа за починалата си майка от твоите думи за нея. Коя е тя? Никой. А защо е тук? Налагай се временно да стане. Проститутка ли? Ти ме закла. И сега ще стане такова мазало. Ще те убия. Не можеш да това съм майката на сина ти. Не можеш да вземеш мястото, което отдавна си напуснал. Гадно е да загубиш дете. Ти деца имаш ли? Аз направих всичко за сина ми.